Здравейте, почитатели на Балансирано и Вкусно! Днес ще ви покажа как лесно да употребите стария хляб вкъщи, като го претворите в нещо доста протеиново, здравословно и много-много вкусно. Вижте как се приготвя. В тази рецепта ще използваме лесно достъпни продукти, сред които е и този хляб, който аз тъй като не ям много хляб, взех го само за да направя една от рецептите в миналите видеа. И сега остана ми и не искам да го изхвърлям, затова ще го разрежа. Ето така. Хубаво е хляба да бъде малко по-стар, да не е изцяло пресен, защото самия пудинг ще стане доста напоен и няма да е чак толкова вкусен. Този хляб не е кой знае колко твърд, но все пак вземете една подходяща тава. Аз използвам съвсем обикновена. И хвърлете вътре хляба. Аз лично бих приспаднал тази рецепта към закуските. Тъй като нямам друга подходяща тава, ще използвам ето тези малки съдове, които ще свършат абсолютно същата работа, така че няма никакво значение. Ето така, вече е окей. В касерола слагаме млякото. Както и 300 грама тиква, варена тиква. Опа. Обещавам, че тиквата няма да я усещате, тъй като тя има доста неутрален вкус и затова е подходящо да се използва в всякакъв вид рецепти, защото създава доста обем, но пък не добавя и почти никакви калории. Тук вече се включвам зад кадър, защото пасатора е прекалено шумен. След като разбиете тиквата и млякото, счупете 6 яйца в отделна купичка. Преместете на котлона смеса от мляко и тиква и загрейте докато започне да излиза пара. Целта е леко да стоплим млякото, за да се изпече по-бързо крайния резултат. Разбийте яйцата добре, след което на тънка столика добавете към тях и млякото. Бъркайте непрекъснато, за да не се стегнат яйцата и да се получат бъркани яйца в мляко. Целта е да изравните температурата между двете смеси, а след това върнете обратно съдържанието на купичката в касеролата и разбъркайте отново. Време е да добавите вкусителите по желание. За да отговаря на протеиновия прием, към който се стремя, добавям пудра, която е около 50 грама. Изберете вкусен протеин, защото от него зависи дали крайният резултат ще бъде добър. Ако имате казеин, сложете от него, но и с обикновен суроватъчен протеин се получава. Стелта се разбърква малко трудно, затова сложете целият протеин и отново включете пасатора. Така си гарантирате, че няма да се получат бучки. Добавете подсладител на вкус. Аз използвам сукралоза, но еритритол или стевия също са добри алтернативи. Количеството е в зависимост от вида на подсладителя и предпочитанията ви. Ако следите канала, добре знаете, че държа в почти всяка рецепта да имам различни текстури, като това допринася изключително много и за вкуса. По този повод ще накълцам наситни парченца сурови лешници. Ако не разполагате с такива, можете да използвате ядки по желание или пък да изпуснете напълно. Вземете тавата с хляба и отгоре поросете микс от горски плодове. Тук можете да бъдете креативни и да добавите ягоди или банани, но аз сложих два вида боровинки, капини и малини. За да добавя още една текстура и вкус, отгоре поросих с шоколадови капки. Вие можете да накълцате обикновен шоколад наситно. Залейте хляба с смеса от мляко и яйца, като се стремите да напоите всички парченца хляб. Не слагайте прекалено много смес, а оставете най-горните крайчета на хляба над течността. По този начин ще се запекат и станат много хрупкави и вкусни. Оставям ядките за финал, точно поради същата причина. Когато те се изпекат, придават страхотен аромат и вкус. Печете на предварително загрята фурна на 180 градуса за около 25-30 минути. Останете до края на видеото, за да направя и теста, а междувременно може да харесате видеото и да се абонирате. Така ще може да виждате още подобни здравословни и високопротеинови рецепти, а ако имате нужда да промените начина по който изглеждате и се чувствате, можете да се свържете с мен, за да обсъдим какво може да се промени във вашата диета. Консултацията е безплатна, а ако решите, че искате да ми се доверите по пътя ви към по-добра визия, можем да започнем и съвместна работа. Се намираме на следващия ден.
десерта или по-скоро закуската е вече изтинала и сега ще я пробвам в готово студено състояние. Можете да хапвате и в топло, но така всички аромати и вкусове ще се смесят и ще бъде значително по-вкусно. Но ако все пак не можете да издържите, хапвайте докато е топло. Определено много добра закуска. Има доста протеин в нея. Има си въглехидрати, мазнини от шоколада и от ядките. Много бърза, лесна, вкусна, засищаща. Абе, топ закуската е това. Ако имате стар хляб, направете си я, за да не го изхвърлите, разбира се. Тук можете да пропуснете както шоколада, така и ядките. Може да не слагате разни плодове отгоре. Но ви съветвам да не правите нищо от това, а да си го сложите както си е тук. Защото от лешниците има доста текстура, има и от плодовете, шоколада придава много добър аромат и като цяло се комбинират доста добре. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващата рецепта.